Нещо, което трябва да знаем е, че ние сме едно с Христос и цялото творение чака да се идентифицираме с Него. И в Йов се казва, Бог пита Йов, заповядал ли си на утрото да обхване краищата на земята, така че да се изтърсят нечестивите от нея? За кои нечестиви? Бог не говори за човеците нечестиви. Бог говори за духове. И всяка сутрин, когато ние се събуждаме, обикновено тези, които станат рано и прокламират денят, какво да извърши, да заповядат на слънцето, на луната и на звездите, да не допуснат да бъдат използвани от нечестивите, а всички елементи на земята и на атмосферата да работят за нас, което означава да работят за Бога, защото това е нашето задължение, да тези елементи, които са направени за нас, са ни дадени ние да ги управляваме. Затова в Римляни 8 глава казва, че цялото творение съвокупно стене и въздиша, докато се изпълниме с призванието на Божи синове, защото елементите също се използват и от Сатана. Гледайте сега, какво е разбрал Сатана и ги знае. Значи сутрин, като се събудиш, ние трябва да ставаме в 5 часа. Много малко църкви се събират заедно да се молят, да започват да се молят в 5 часа. Тези, които станат сутрин първи и прокламират, това са мюсюлманите, и прокламират техните молитви, те контролират целия ден след това. Ако ние спиме до късно, както често се получава, ние ставаме и вече денят и злото е планирал и плановете му се реализират и ние сме закъснели. Това е все едно и също да закъснеш за работа. Нали? Може да достигнеш до дисциплинарно уволнение, ако често го правиш. А тук вече не те уволняват, а просто страдаш повече, защото не си вършиш работата. Така че всичко това, което Бог е дал за нас, ние все още с нашия религиозен ум не го разбираме и не го практикуваме, защото не се отъждествяваме. Днеска ще говорим за това. Ние не се отъждествяваме с Исус. Аз съм Божий син, ти си Божия дъщеря. Ние сме това, което Словото на Бога казва, че сме. Ние не сме това, което си мислиме, ние не сме това, което си чувстваме, ние не сме това, което докторите казват, ние не сме това, което роднините ни говорят, ние сме това, което Словото на Бога казва. И ако ние разбереме тези неща, ще имаме много по-малко проблеми с дявола и по-малко проблеми с духовно воюване, въпреки че ние сме във война, но войната се печели по този начин. Със стратегия. А стратегията е сутрин да станеш рано. От 5 до 8, примерно, да се молиш. И след това или иди на работа, или ако искаш, легни и да спиш. Но сутринта ти трябва да си пръв. Затова Словото на Бога на много места казва, на раненате търся Господи. На много места е писано. След това Бог казва да търсиме Него. Никъде не е писано в Библията да търсиме даровете му. Той не казва, търсете моите благословения, той казва, търсете мене, а в мене са всичките ви благословения. Ето, това не е нужно. Много хора казват, сега ще отида на тая конференция, ще отида на оная конференция, ще отида в тая църква да взема малко помазание, ще отида в оная църква да... Защо просто не вземеш помазанието от Отец? Защо пренебрегваш взаимоотношението си, интимността си с Него и ходиш да го получаваш от църкви, от пастори, от апостоли, от разни работи? Кога ще се научиш да бъдеш в взаимоотношение с Исус, за да се изградиш като Исус? Ти като гледаш на Исус, ставаш като Исус. Като гледаш на проповедници, на конференции, ти сравняваш себе си с ония проповедници и кажеш, оле-ле, колко съм зле, колко те са добри, колко аз съм зле. Нали?
И какво? Започваш да се покланяш и да се респектираш от човеци. И това ти носи проклятие и те държи вързан. А свободата е получаваме само в Христа Исуса. Вместо да ходим на конференции толкова много, тук в тая църква се освобождава слово, което ако вие го практикувате, вие нямате нужда от никакви конференции. Ако вие практикувате идентично с Исус Христос, нямаш нужда от конференции. Христос живее в тебе, ако го разбереш и го приемеш това нещо, ти ставаш това, което е Той. И тогава ти ще ходиш да проповядаш на конференцията, няма да ходиш да ти проповядат на тебе. Както аз направих. Аз съм ходил по конференции, обаче сега не, чувствам, че не имам нужда от конференции. Имам нужда от Исус. Нямам нужда от пророци да ми пророкуват. Имам нужда от Исус. Нямам нужда от пари. Имам нужда от Исус. Всичкото злато и сребро са в Него. И са Негови. И говедата по хълмовете са Негови. Ако имаш нужда от каквото и да било със снабдяване, първо иди при Исус. И сега, нека да изповядаме някои молитви, които са молитви на воюване. Аз имам авторитет на този ден в името на Исус. Аз взимам власт над небесните ресурси днес в името на Исус. Аз изповядвам, че този ден е направен от моя баща. И аз ще се радвам. И ще бъда доволен. В името на Исус. Аз ще се радвам, заповядвам на душата си да се радва в Господа. Ето как се демонстрира покорството. Започваш да се радваш, а не започваш да ми обясняваш какви си ти чувствата, какви си ти настроените и през какво минаваш. Защото през това, което минаваш, може да се удавиш там, понеже е мърсоти и буклук. Но като почнеш да се радваш Господа, почваш да излизаш от тресавището на този извратен свят. Защото единствено това, че живееме в този свят, ни прави да страдаме. И това, което трябва да научим е, че ние не сме от този свят и че живееме в царството на Бога, което е мир, радост и правда. Затова, като кажа хората, радват се, те почват да мислят колко аз не знам какви са им проблемите. И колко аз не ги разбирам. А вие колко не разбирате Бог, когато ви говори, въобще не се замислите. Бог ви казва, радвайте се. Алилуя! А? Радвайте се. Ама на тебе ти е лесно. Подариха ти кола, ами аз като нема пари си плата тока. Ми що ме подарих? Защото се радвам. Радвай се и ти. Никога не сравнявай себе си с другите хора. Сравнявай себе си с Исус. Защото така е писано, че сме един дух с Исус. Не те интересуват другите хора, до толкова, доколкото не се сравняваш с тях. Те те интересуват до толкова, доколкото да ги обичаш. И да им кажеш истината и да ги пуснеш на свобода. За толкова те интересуват. Но техният живот не те интересува, техният път не те интересува, защото ти имаш път и пътят е Исус. Ти имаш вече път. Нема нужда от други пътища да търсиш. Алелуя. Аз декларирам, че всички елементи на този ден ще се кооперират с мене в името на Исус.
Това обаче, което ви казвам, трябва да се изповядва сутрин в 5 часа. Тази изповед аз ще я преведа и ще ви я дам на листове. И от тук нататък вече колко листове се даде, колко неща. Например, говориме тази година, дадвах ли листове, което казва, тази година ще бъде благословение за мен. Тази година ще бъде, ще се реализират всички мои мечти и желания. Тази година ще завърши с успех и победа и така нататък. Давали сме си такива листове. Нали? След това сме давали неща, аз съм изцелен в Исусовите рани, аз съм новороден, аз съм благословен, аз съм това, което Библията казва, че съм, аз съм не това, което чувствата ми казва, че съм. Алелуя! Аз декларирам, че силата на елементите ще се съпротиват да се кооперират с моите врагове през този ден. Въздух, вода, слънце, луна, звезди няма да се кооперират с моите врагове, а ще се кооперират с мене за благословение в името на Исус Христос. Много е важно умът ни да бъде променен чрез тези изповеди, за да можем да стигнем до мярката на Христовата пълнота. Аз говоря на слънцето, луната и звездите, че вие няма да ми причините зло през този ден и зло на моята фамилия в името на Исус. Словото на Бога казва, нито слънцето ще те повреди деня, нито луната нощта. Нали така? Но ние трябва да го кажем. Защото ние трябва да го кажем на земята, не Бог. На тази земя ние сме Негови представители. Бог е на небето, третото небе, ние седим от дясно на Отца, но душата ни и тялото ни оперират в този свят. Душата ни взима от небето, от духа на Бога и заповядва на тялото да демонстрира царството тук на земята. Това е нашата професия, призвание, съдба и всичко друго е религия, която смърди и е от Сатана измислена. Скоро си мислих, че Сатана прави църкви и Сатана кара хората да отидат в църкви, в които няма сила. Където не се изцеляват болни, не се изгонят демони, не се възкресяват мъртви. И ако ние не го правим това нещо, не го искаме и не го демонстрираме и не го вярваме, ние ставаме религиозни. Защо? Защото почваме да занимаваме всички други видове глупости. Кой е, кой какъв е, кой какво направил, кой какво не е направил, кой какъв е. Неща, които са абсолютно губене на време и сатанинско влияние върху нашите умове. Всеки път, когато умът ти е заед с обстоятелствата в този свят, е под контрол на Сатана. Всеки път. Защо? Защото Словото Божие казва, че целият свят лежи в краката на Сатана. От тук нататък с вяра аз разбирам, че чом целият свят лежи в краката на Сатана, всичко, което гледам в този свят, е от Сатана. Ние сме обучени, били преди да повяраме от Сатана, да бъдем врагове на Бога. Защото в Ефесяни казва, че от вашите грехове и беззаконие вие бехте врагове на Господа. И ние сме обучавани от малки да бъдем врагове на Бога, както сега са обучавани хората. И в един момент Бог ни спаси. И сега вече нашето старо естество умря като врагове на Бога и дойде ново естество като деца на Бога. Е това се случи с нас. И като деца на Бога, трябва да действаме като Бог, трябва да приличаме на Бог, защото сме Негови деца. Децата приличат на родителя си. Амин? Амин. Аз разрушавам всички негативни енергии, които оперират срещу мое живот днес в името на Исус.
Аз разрушавам всяка сила. Която се опитва да се кооперира с този ден. Срещу мен. В името на Исус Христос. Аз взимам този ден от ръцете на нечестивите и го предавам в ръцете на Бога. В името на Исус. Ако ние не го направим, Бог не може да има власт на този ден. Бог има власт на този ден чрез децата си, които му го дават. Защото някой, ами Бог си направи каквото си решил, той неговия план няма да пропадне, неговите планове няма да пропадат, обаче твой живот може да пропадне. Защо? Защото Бог ни е дал власт на тази земя и Бог няма да направи нищо без ние да му позволим. Някой религиозен ум ще започне да светкавици да излиза след него. Защото ако всичко зависеше от Бога, ако всичко Бог може да направи, защо Бог не спре това нечестие и е толкова ужасно и загубено и против Бога всичко се развива? Ако Бог си прави какво си иска и това логично невярващите хора казват, защо Бог така? Защо Бог онака? Защо Бог? Защото те не разбират, когато задават този въпрос, за какво става въпрос. Защото имаме свободна воля. И ние, когато разбираме, че имаме свободна воля, трябва да я практикуваме. Ние взимаме този ден и го предаваме на Бога за благословение. Мисиоманите взимат този ден и го предават на Сатана за проклятие. И Сатана не може да направи нищо, ако ние не му разрешим. Затова Бог казва, не давайте място на дявола. Ние разрешаваме на Сатана. Той ни лъже, разболява, а ние приемаме болести. Болестта, много пъти сме казали, болестта е война, битка, която писано е, че ти си в тая битка повече от победител и че не може болест да те разруши и не може да умреш от болест. Ти ще умреш, когато Бог те повика и си отидеш горе, но запомни го в ума си. Не можеш и не трябва да умираш преждевременно, да даваш място на Сатана да ти отнеме живота без време. Не може. Ето брат има свидетелство как Сатана искал да го убие, обаче Бог го е победил. Бог е победил чрез неговата вяра. Няма инфаркт, няма смърт, няма когато дявол иска. Когато Бог иска, тогава ще си отида. Но аз трябва да го прокламирам и да го казвам. Да го казвам. Алелуя. Нека всяка битка в небесата да бъде спечелена от Божиите ангели и да се превърне в благословение за мене днес в името на Исус. О, слънце, луна и звезди! Запазете решенията на нечестивите за самите тях. В името на Исус Христос. Запазете решението или проклятията на нечестивите да се върнат към самите тях. Разберете, земята има разум, слънцето има разум, звездите имат разум, защото Бог ги е създал. Това, че ние не знаеме кои сме, ние не знаеме какво представлява творението. Ние не знаеме за какво е направено. Но когато четеме Библията, леко по леко, Бог започва постепенно да ни открива кои сме ние и какво трябва да правим тук на земята. Ние сме дошли
да демонстрираме царството. Ние не сме дошли да се лекуваме от болести цял живот и да умираме преждевременно и да позориме името на Бога чрез клюки, разправи, разделение и всичко това, което е дело на Сатана. И църкви, които не са разбрали истината, те са религиозни църкви. Всяка църква, която и всеки проповедник, който не проповядва кои сте вие в Христа Исуса, и проповядва религия. Защото основното нещо на църквата е да разбере кой си ти в Христа Исус. Ако ние не разбираме кои сме в Христа Исуса, ние няма да разбираме нищо друго останало. Няма как да го разбереш. Просто е невъзможно. Затова някои хора, по-обикновени хора, Боже, как ще говоря на слънцето на това? Ще говоря, защото слънцето е създадено за мен и аз имам власт над слънцето. Аз имам власт над бурята, на урагана, над дъжда. И Бог ни го показа чрез пророк Илия, чрез Исус Христос. И ние се сравняваме с пророк Илия и казваме, ама това е пророк Илия. Ние сме повече от пророк Илия, защото не е пророк Илия вече в нас, а Исус е в нас. Това трябва да го сдъвчеме някак си. Нека нечестивите да бъдат раздрусани в края на тези времена в името на Исус Христос. Халелуя! О слънце, изгрей срещу всички нечестиви, които идват срещу моя живот в името на Исус. Аз програмирам благословение от слънцето, луната, звездите в моя живот днес. Аз изговарям воюващи ангели да бъдат с мен днес и да ме защитят от всяко зло намерение, което враговете ми се планирали срещу мен. О слънце, разрушавай всички мои врагове чрез царството на Бога в моя живот в името на Исус. Тези, които прекарват нощта да планират планове срещу моето разрушение. О слънце, премахни ги далеч от мен в името на Исус. Някой ще каже, защо казваш на слънцето, а не на Бога? Защото Бог... Ние не се кланяме на слънцето. Ние управляваме слънцето. Това е различно от ние, които се кланят на слънцето, на луната, египтяните. Ние управляваме слънцето, управляваме луната, управляваме елементите на земята, защото е писано, че творението очаква ние да го управляваме. Това е много, много по-различно от окултните практики. Алелуя! Това е самочувствието и авторитета на Божиите синове и дъщери. А това дето се занимават с църковни мероприятия, всичко това е религия. Това е истинското. Да знаеш кой си в Христа Исуса. Какво ти е дадено. Защото религията те учи да се смиряваш, нали, да не искаш нищо, да не знаеш нищо, да не разбираш нищо, само да се смиряваш. И думата смирение звучи като проклетие. Това не е смирение, това е глупост над глупостите.
Смирение означава, нали, нищо да не знаеш и да не питаш. Смирявай се, не питай. Смирението, истинското смирение, това е да вършиш волята на Бога и да говориш това, което е писано в Словото на Бога. Това е смирение. Смирете се под мощната ръка на Господа. А ръката на Господа и устата на Господа ни е казала какво трябва да правим. И блаженни сте, ако го извършвате, казва Словото на Бога. О Боже! Възкликни! Въздигни се! И разруши! Всеки олтар на моите врагове в името на Исус. И разруши всяка сатанинска връзка между небесата и моето място на раждане в името на Исус. Там, където сме се родили, не може да си представите колко сили и духове се бият за всяко едно новородено дете и за неговата съдба. И вие сте чували за орисници, за разни такива, къде прокламират разни думи и така. Повечето случаи това са демонични същества, чрез хора, които прокламират съдбата на това дете. Това са сериозни неща. Ние, поне сме малко и учиме и сме заедно, нека да отидем малко по-надълбокото, да видим за какво става въпрос. И никога не се опитвай с умът си да разбереш тези неща, но винаги, когато пастора говори нещо, ти трябва да имаш слово на Бога, за да го сравниш. Дали е от Господа? И аз често пъти ви цитирам къде го пише това, което ви говоря, за да разберете, че това е волята на Бога. Заповядвал ли си на утрото да обхване краищата на земята, така че да се изтърсят нечестивите от нея? Бог пита Йов, заповядал ли си, което ни казва на нас, заповядвайте. Допитайте се до мене за синовете и дъщерите ми и заповядвайте ми. И сега 45 глава. Допитайте се до мене, казва Господ, за синовете ми и дъщерите ми и заповядайте ми. Какъв стих Господ толкова много ни обича. Толкова много ни се е доверил, че дони ни разрешава да му заповядаме. Разбира се, истинското доверие на Бога е само към уния, които са предали всичко в негови ръце. И когато ние му заповядаме, ние ще заповядаме той да си изпълни словото, което за него удоволствие и радост. Амин? Не е ли чудно това? Алелуя! Всяка тъмна сила в небесни места да бъде разрушена, която е настроена срещу мен. И аз се свалям долу в краката си и я стъпвам в името на Исус. Всяка негативна сила е под моите нозе. Сега искам да ви дам малко обяснение, което забелязвам. Хората, когато се говори за освобождение, те изведнъж почват, нали, демони, тук демони, там демони, и започват да насочват вниманието си към тъмните сили и започват да ги търсят. Колко демони имат, какви наследствени духове имат, откъде се дошли и така нататък. Нема нищо лошо в това, ако си го сложил на мястото, където му е мястото. Обаче, ако ти използваш умът си и времето си да гледаш върху тези духове и да не се занимаваш с отъждествяването ти с Исус Христос, ти няма да имаш много резултати в освобождението. Ако ти не отделяш времето си да видиш кой си в Христа Исуса, ти не можеш да изгонваш и да разбираш тия неща, за които ти отделяш толкова време. Ако времето ти, което отделяш за сатанинските сили, откъде са дошли, как са дошли и така нататък,
а не отделиш време за Исус Христос, който ти казва: всичко стана ново, ти си свободен. Когато ти повярваш, че си свободен, всеки дух, който е влезъл по един и друг начин при тебе, по един път ще бяга по 7 пътища, защото вярата ти, че си свободен, позволява на божествената сила, енергия и на силата на духа да елиминира всяко незаконно присъствие. Така, понеже се занимавам с освобождение и постоянно мисля върху това, и анализирам, и гледам, и виждам, нали, някои неуспехи, виждам някои пропуски и питам Бога: къде е всъщност, къде бъркаме? Бъркаме в процентното отношение към нещата. Ако моето отношение към каквото и да било предмет приема повече време, отколкото да имам общение с Бога, това се нарича долопоклонство и се нарича блудство. Може да бъдеш блудник към всеки предмет от Библията, който занимава умът ти повече, отколкото се занимаваш с Христос. Да го повторя ли? Можеш да извършиш блудство, когато се занимаваш с който да било предмет в Библията. Било с изцерение, било с изгонване на демони, било с самарянска дейност, било с женски събрания, мъжки събрания и така нататък. Ако ти се занимаваш с тия неща повече, отколкото да имаш общение с Христос, това се нарича блудство. Защото си поставил нещо над Бога. Ако твоето служение е по-важно, отколкото общението ти с Бога, ти си блудник. Да не говорим за блудството на магиосниците, това са съвсем далечни неща. Да предположим, че ние сме се отървали от тях, въпреки че има много християни, които ходят по врачки и баячки. Това па си е блудство. Други играят на комар, трети търсят да спечелят пари, четвърти се занимават с партии, отделят маса време и пари да направят партия. Това се нарича блудство. Ако съм християнин, ако Исус е мой Бог и ако аз го обичам, трябва да прекарвам най-много време с Той, когото обичам. И нищо не може да ми попречи да прекарам време, освен ако не искам. Освен ако съм го заменил с нещо друго. Иначе всичкото време, което Бог ми е дал, аз трябва да го дам на Него. А Той ще си свърши работата чрез мене съвършено и точно, перфектно, и моят живот ще бъде като на орлови криле. Само ще стоиш както орел и ще те носи вятъра на Святия Дух. Орела, връбчете какво правят? Докато орела стои така и използва въздушни течения. Нали така, Стефанке? Стефи! Искам от тебе да бъдеш благословена, да бъдеш силна в Господа. Искам да си здрава. Искам да ходиш. Защото това го иска и Господ. Алелуя! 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 Всичката негативна сила и енергия, която е приготвена в под небесната, срещу мене, аз се разрушавам в името на Исус. О слънце, луна и звезди, вие ще донесете благоволение към мене днес в името на Исус. И аз ще бъда благословен от Божите благословения днес. Алелуя! Слава на Бога!
Тялото без вода умира. Духът без молитва умира. Някой ще пита, добре, колко да се молиме? Непрестанно! Непрестанно! Колко пъти трябва да дишаме? Питаш ли? Молитвата е дишане. Общение с Бога. Дух и живот са думите, които изговаряме. Непрестанно се молете. Винаги благодарете. Това е, което Бог иска да ни каже. Елате при мен. Как идвам при Бога? Аз не идвам с тялото си при Бога, аз идвам с духът си. Бог е всеприсъствие, няма нужда да му мъкне тялото в тая църква или в оная църква. Аз мога да се моля в супермаркета, в Макдоналдса, мога да се моля в моловете, мога навсякъде да се моля. И се моля в колата си и навсякъде. Алелуя! В зависимост от обстоятелствата, се моля на езици по-силно или по-слабо. Но се моля, хеля лаба се кленен, да лаба се далекей. И си мисля за него. Алелуя! Къде ме водиш? Какво искаш от мене? Къде отивам сега? Правилно ли се движа? Да смена ли посоката? Алелуя! Постоянно ти си в общение с твоя баща. Алелуя! Да бъде слава на неговото име. Алелуя! Така че, ние отиваме на църква. Не да ни направят щастливи. Аз мога да бъда щастлив в моя дом, когато седна на масата и изяма една пиришка паржола или нещо друго права. Ние не ходиме на църква, за да ни направят щастливи. Ние ходиме на църква, за да ни научат как да се бием и да побеждаваме. Ние ходиме на църква да се научим как да изгонваме дявола, как да изцеляваме болни, как да възкресяваме мъртви. Затова ходиме на църква. И църква, която не проповядва това нещо, а ти казва колко много Бог иска да ти даде да проспирираш, колко много пари ще ти даде, колко много това, колко много това, как Бог те направи щастлив. Това е църква на хуманисти, не на Божи хора. Божията църква учи хората да изгонват демони, да изцеляват болни, да възкресяват мъртви, защото това го иска Исус, който живее в тебе и в мене. Той не иска нищо друго. Защото той обича хората и не обича себе си до толкова, че да бяга от смърт. Той умря за хората, той не умря за себе си. И ние трябва да трансформираме умът си и всеки ден да пребъдаме. Чакай, какво правя, къде вървя, за какво мисля, какво представлява църквата, какво представлява Исус, защо Бог ме призвава, какво трябва да правя. Ние трябва да мислиме и да се променяме чрез откровенията на Словото на Бога. Ако Исус живее в мене, то Той иска да върши същото, което вършеше преди 2000 години. Нищо друго, нищо повече, нищо по-малко. Това е църквата. И тая църква се класифицира за невяста. Или се класира за невяста на Исус Христос. А другите пет девици той не ги познава. Затова аз акцентувам, уча, за да ми е чиста съвестта и с надежда, че ще научите нещо. Вие трябва да изгонвате демони, да изцелявате болни и да възкресявате мъртви, защото Той Исус, който живее в вас, иска да го прави. Единственото нещо, което вие трябва да направите, е да му повярвате. Алелуя! Така че, ние сме се превърнали в просещи хора. Хора, които постоянно просят нещо от Бога. Хора, които постоянно искат нещо от Бога. Да им помогне в работата, да им помогне в живота, да им плати сметките, да постоянно просиме нещо от Бога и го правиме едва и не Той да бъде зависим от нас, а не ние от Него. Вярата в Бога означава любовни взаимоотношения между баща и син. Между баща и дъщеря, любовни взаимоотношения, истинска, чиста, свята, съвършена любов. Татко, обичам те.
християни, колко пъти сме говорили, че ние можем да чуваме Неговия глас и ние можем да имаме общение с Бога, за да събориме крепостите във вашите умове, които често пъти са задръстени от религия, където се казва, ми аз говоря с Бога, ма, нали, казах му, ма не чувам какво Бог ми казва. Ами не съм чул какво Бог ми казва. Всека секунда можеш да чуеш какво Бог ти казва. Не винаги си готов да изпълниш това, което Бог ти казва. Не винаги си готов да повярваш това, което Бог ти казва. Но всека секунда Бог ти казва нещо. Сега, като си затворя очите и го попитам, веднага ще получа отговор. Веднага. Но нашия ум е толкова много усложнен, че простите обикновени неща, които Бог ти казва, обичам те, синко, за нас не представляват кой знае какъв интерес. Но трябва да ни кажа нещо много сложно, окултно, завъртено, почти неразбираемо и тогава, о, колко големи работи знаеме. А когато ти казва, обичам те дъще, обичам те синко, живота си дадох за теб, повярвай. Когато ние имаме взаимоотношение с Бога, имаме проблем. Къде отиваме първо? При Бога или при докторите? Или при приятелите? Или при близките? Или при роднините? Когато нямаме пари, при кого отиваме? При Бога или при някой богат, който да ни даде назаем? Какво отношение имаме към Него? Не отиваме при Бога, защото не вярваме, че Той ще ни даде пари. Не отиваме при Бога, защото Той не вярваме, че Той ще ни изцели. Отиваме при докторите. Това говори за липса на взаимоотношение. Липса на интимност. Липса на упование. И това прави сърцето на Святия Дух да е наранено. Елате при мене. Не казва идете при докторите. Елате при мене всички вие, които сте утрудени и обременени. Нямам нищо против докторите. Идете и ходете колкото си искате, но аз ви давам най-доброто. И Бог ви дава най-доброто, което може да имате в този свят. Да имате връзка с лекаря над лекарите, за който няма невъзможно да изцели която и да било болест. За богатия, който всичкото злато и сребро е него и е много щедър и то може да даде пари. Но ти не идваш при него за пари, ти искаш от хората. Ама Бог така ли дава пари? Неговите начини са съвършени. Той знае. Например, когато ние с жена ми се молихме да ни даде Господ жилище и ние нямаме никакви пари. Искаме да купиме къща и обикаляме из Панчарево, из там, къде беше, ходихме в Божурище. И Господ ни даде тая къща, която взехме във Войнаговци, преди време за 16 000 долара, като ние нямахме и толкова. И как Бог ти даде пари? Ими тая къща струва 100-150 000 евро сега. Ето как ти дава пари. Ако взема да я продаде, ще взема най-малко 100 000 евро ще взема. Без да откраднеш, без да излъжеш, Бог ти е дал пари. Ето ги, имам ги в ръцете си. След това Бог ти дава ми кола. 16 коли ми е подарил, като каза, искам да те благославям, обаче за да те благославям, да имаш жетва, трябва да посееш първо семе. И аз първо посях семе и сега жена. Алелуя! Ето как Бог ти дава пари. Той дава ти материални неща. Сега дали ще го купа с пари или ще ми го подарят. И те ми го подаряват, за да се разбере, че Бог е Бог. На обстоятелствата, на ситуацията и на възможностите. Алелуя! Слава да бъде на Бога! От многото работа, от многото служение, в които ние искаме да служиме, у многото напъвания, ние забравяме за взаимоотношенията с баща си. Което е дело на дявола
и на нашата човешка плът. Най-важното за нас като християни е, за да бъдем наистина християни, за да растеме в Христос, най-важното е да имаме взаимоотношение с Него. Интимност. Интимност. Затова аз винаги казвам много хора, скучно ми е, ма депресия, ма самотна, Ох, Боже мой, не искам да виждам хора, ако става въпрос за мое решение. Искам да отида на планината и да седя там денем и нощем. Като се кача горе, е така тишина и такова спокойствие, такъв мир тук хваща от всякъде. И чувстваше там е Бог, защото Той носи мир навсякъде. Мир като река, любов като планина, вятърът на Святия Дух се носи навсякъде. Това е нашето призвание. Не можем да работим повече, отколкото да имаме взаимоотношение с Него. Колко време прекарваме в интимност с Бога? Най-важното е това. Оттам произлизат всички правилни, съвършени и победоносни решения. От интимността с Него. Ние не отиваме да му кажем за проблеми, защото ние точно това правиме и това е грешно. Ние не отиваме да му разказваме. Ние отиваме да се любим, да се обичаме, да си говориме колко си прекрасен, колко си съвършен, колко си добър, какво направи ти за мен. Благодаря ти! Благодаря ти, обичам те с цялото ти сърце и цялото ти душа. Нищо не ще те заменя с нищо. Ти си мой и аз съм твой. Ти не отиваш да му говориш за проблемите. Ти отиваш да му говориш за любовта си към Него. Това иска Господ от нас. Обичам те. Не те интересуват проблемите, те са Негова грижа. Те са Негова грижа. Моите проблеми са Негова грижа, защото Той е казал, дайте си грижите и проблемите на мене. Има ли вяра в сърцата на вярващите към Бога? Има ли любов към Бога? Обичам те. Дал ми е толкова години живот. Запазил ме от толкова изпитания. От смъртни атаки ме е запазил. 4 катастрофи. Запази ме от греха и помията на този свят. Извадил ме от света и ме е поставил на високо място в небесни места. Обичам те, обичам те, обичам те, обичам те. Какво слагам в сърцето си? Каквото сложиш в сърцето си, това си ти. Какво сърцето ти мисли? На какво сърцето ти се надява? Това си ти. Това съм аз. Да бъде слава на Неговото име. Да бъде слава на Неговото име. Алелуя. Ако не можем да утвърдим интимно с Бога, ние не можем да растем като християни. Ако ние нямаме истинска интимност и ходиме по пътищата на нашия ум, мислики, че това е от Бога и че онова е от Бога и го решаваме в нашия ум без истински взаимоотношения с Бога, това ни прави излъгани човеци. Ти трябва да попиташ сърцето си кого обичаш най-много и какво обичаш най-много. Едно време хората са се обичали и почитали повече и са използвали предметите. Сега обичат предметите и използват хората. Сега хората се използват един друг. Не се обичат. И Исус предупреди и каза, любовта на мнозинството ще охладнее. Боя се, като дойде отново на земята, ще намеря ли вяра от човечите? Дали ние ще бъдем от страната на мнозинството или от страната на малцинството? Защото Словото на Бога казва, те се не пътя и те се не портата, през която ще минеме. Просторен е пътя, който води към погибел. Как да го стесним?
чрез взаимоотношения с Бога, чрез любовни вечери, сутрини, прекарвани с Неговата благодат. Много хора търсят свобода като изгонен демон. Вън в името на Исус, вън в името на Исус. Окей, вън в името на Исус, обаче ако вярата ми я няма, че той ще излезе, той седи и ме гледа и вика, какво си завънкал, като аз съм там и съм се утвърдил и крепостите са ми здрави и солидни. И те удря този дух и ти кажеш, бе, аз не мога да го изгоня. Защо? Защото не познаваш той, който е в тебе. Няма демон, който Исус не може да изгони. Няма болест, която Исус... Обаче, често пъти ние мислиме с умът си, кои сме ние. И често го казвам, ние сме умряли преди 2000 години, спри да мисли за себе си. Истинската свобода е да се освободиш от себе си. Ако ти се освободиш от себе си, ще се освободиш от всички дяволи, защото дяволите ходят по хората, не ходят по Исус. Когато Исус, те пищат и се гърчат. А когато е човека, те го нападат и го разкъсват. Ако ти живееш и си мислиш, че си ти, дяволите ще ти бъдат твои помощници. Да те тласкат към ада. Но ако Исус живее, интимността е да се отъждествиме с Исус. Да разбереме кои сме. Знаете ли каква е първата работа на дявола? Първата работа на дявола е да промени нашата идентичност. Да ни накара да повярваме в друго, че сме, а не това, което Библията казва, че сме. Той ни кара да се отъждествяваме с обстоятелството. Например, аз съм болен. Аз съм беден. Аз съм глупав. Аз не мога това. Аз не мога това. И дявола ни кара да повярваме, че сме това. И ни измъква от нашата идентичност. А нашата идентичност е Христос в мен, надеждата на славата. И когато Христос е в мен, аз не мога да кажа, че съм болен, защото Христос не е болен. Аз не мога да кажа, че съм вързан, защото Христос не може да бъде вързан. Аз не мога да кажа, че съм беден, защото Христос не може да бъде беден. Аз не мога да кажа, че съм глупав, защото Христос не може да бъде глупав. Аз не мога да кажа, че съм слаб, защото Христос не може да бъде слаб. С кого се отъждествяваш? Дявола, ако те изкара от релсите и те накара да се отъждестви с обстоятелствата, тогава той става твой водач. Но когато ти се отъждествяваш с Исус, тогава никакъв дявол не може да те победи. Ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Коя е истината, Исус? Ще познаеш Исус в себе си. Нашата идентичност е синове и дъщери на Бога. Ние не сме посетители на църкви, не сме проповедници, не сме апостоли, пророци. Ние сме синове и дъщери на живия Бог. Алелуя! И издигаме Неговото име, защото го обичаме, а не защото го използваме. Ние го обичаме, а Той с любов ни дава всичко. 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 Той иска всичко да ни даде. Ако можеш, повярва. Най-важното е да повярваме кои сме ние. В Христа Исуса. Кой съм аз? И няма да питаш умът си, защото дявол ще дойде и нагоре хиляди глупости. Кой съм аз? Според Библията. Кой съм аз според Божиите откровения и Божието Слово, кой съм аз? А не какво казват хората за мене. Често пъти ние приемаме определенията на хората за себе си и се засягаме. Искам да ви кажа, че ако ти си отъждествен с Исус Христос, ти не можеш да се засягаш от нищо. Исус не беше засегнат никога. Той не беше наскърбен никога, освен не за себе си, освен за хората. Той скърбеше за хората, но никога за себе си.
Те го обиждаха, те го хулиха, те говориха, той никога не се обиди. Той никога не се наскърби от приказки, а му говориха какви ли не глупости. Казаха му, че има демон и той не се обиди. Докато ние се обиждаме от какви ли не неща. Защо? Защото не сме се отъждествили с него. Не мога да се обида, когато хората ми говорят, че съм негодник, че съм луд, че съм сектант, че не мога да се обида, защото хората не са виновни. Виновен съм аз, който приемам да се обида. Аз приемам да се разсърда. Аз приемам да се разгнева. Аз приемам, така че виновният съм аз, не хората, които ме разгневяват. Не е виновна жена ми, че ме разгневява. Аз съм виновен, че решавам да се гнева. Не сте виновни вие, че ме разгневявате. Аз съм виновен, че решавам да се гнева на неща, които хората вършат. Любовта. Ако аз имам Исус, аз имам любов към хората. Ако аз имам любов към хората, не мога да се разгневя на тях. Не мога да се обидя. Независимо, че те планират зло срещу мене. Не мога да се обида, не мога да се оплаша, не мога да се разгневя, защото Исус не ги може тези неща. Той не ги може. Алелуя! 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 Кажи, аз съм Божий син. Аз съм Божий син. Аз съм Божия дъщеря. Често пъти ние обичаме Бога, когато ни дава. И когато имаме проблеми, казваме, о, Господи, защо така на мене? О, Господи, какво сгреших? О, Господи, каква врата отворих? И това всичко е плод на ума. И като си отворил врата, къде е тази врата, как си отворил, защо си отворил? Ние не разбираме. Защото нямаме интимност с Бога. Не съм отворил никаква врата. Просто дявола е решил да ме атакува. И тогава аз трябва да се приближа при Бога и да го хваля. Не му говоря за атаките на дявола, защото Бог знае и вижда, че дявола ме атакува. Но за да може да ми помогне, трябва да съм в Неговото присъствие. А в Неговото присъствие е интимност в молитвата, в хвалението, благодарението. Ние не се оплакваме, ние го обичаме. Какво правиха хората, когато ги разпъваха на кръст и палеха огън под краката им? По времето на Римската империя, християните са убивани. И какво правиха те? Хвалиха Бога. Те не казаха, о, Боже, виж как гори огън, бе Боже, помогни ми, бе, свали ме от кръста. Некои от апостолите да се молят така. Защо ние го правиме? Защото сме плътски. Какво трябва да направиме? Да се отречем и да разпърнем тая плът и да научиме как да общуваме с вечния. Защото сме деца на вечния, понеже нашето естество вече е вечно и не питай умът си да ти обясни как става това. Ами го изговори с вяра, защото това е истината на Словото на Бога. И живей! Той е живот. Живей живот вечен тука на земята. С вяра в Божия Син и чакай от Него Той да изяви пътя ти, защото самият Той е пътят, истината и живота. Халелуя! Халелуя! Много е важно да разсъждаваме. Небето плати страхотна цена. Небето плати най-голямата цена. И тя е жертвата на възлюбения за нас. Нашата цена се определя от жертвата. Ти имаш голяма стойност. Всяка душа, която се кае, е по-ценна от целия свят. Ти имаш голяма стойност. Защо се срамуваш или се страхуваш? Бог казва чрез устата на апостол Павел, не се срамувам от благовестието Христово, защото то за мен е сила. Сила! Евангелието е сила. Хубаво да изцеляваме болни, хубаво да се молиме за болни,
но най-хубавото е да имаш общение с баща си. Когато ти отиваш на работа и си обичаш работата, и отиваш и 8 часа работиш на работа, но бързаш да свършиш ти 8 часа, за да се срещнеш с любимата или с любимия. Защото те са по-важни от работата ти. Ако имаш такъв любим. А ние имаме вече. Ние имаме. Ние трябва да сме влюбени и трябва да показваме любовта си. Публично. И публичната изява. Много хора казват, няма да говорим за Бога. Той, това са интимни неща. Колко време интимно си прекарало с него, бе, сестро? И има време, когато съм в скришната стаечка, но той след това ми казва в скришната стаечка, синко, иди и прогласи името ми. Иди и кажи на целия свят. Иди по целия свят и говори за мене колко много ги обичам тези хора. Дано некой би разбрал и би се покаял и би ме приел. Защото ги обичам, дадох синът си от любов към тях. Вижте, когато Бог направи творението човека, нали, Бог е любов, Той го направи с любов. Той направи творението си с голяма любов. С голямо очакване. Но дойде крадеца, който Бог не беше пратил. Човешкото творение, което Бог създаде, се покори на дявола. Но Божията любов не изчезна за това, че човек сгреши. Божията любов не осъди човека за това, че той сгреши, а промисли план да го спаси. И този план се осъществи. И тази любов отново е с простяни ръце към човешкия род, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя син. Бог възлюби целия свят. Но света с мъдростта си не позна Бога. Затова Бог благоволи с глупостта на това, което се проповядва, да спаси вярващите. Вярваш ли в Бога? Ако вярваш, стани и възкресни от мъртвите и прогласи името му. Ти вече не си мъртъв, ти си жив от вечно живите. Всички тия, които си мислят, че са живи, но не приемат Исус Христос, са мъртви. И дано не е Господ да им го каже от голямата трибуна. Халелуя! Така че, отговора на небето е Исус и никой друг. Не Мохамед, не Буда, не Заратруста, не гръцките философи, не Платон, не Аристотел. Отговора на небето е Исус. Или вярваш, или погиваш. Силата на света е прашинка пред мощта на Бога. Дори не може да се забележи, толкова е малка прашинката. На целия свят взет заедно. Затова ние не се плашиме, ако би се повдигнала срещу нас и войска. Ако знам кой съм, ако знам кой е баща ми, няма да се оплаша. Когато ме караха в МВР-то и викат, че ще унищожа психически момче, и аз казвам, не можеш, защото е писано, че който бърка в зеницата, който ме закача мене, бърка в зеницата на окото. Знаеш кой е баща ми? И като го казах това самия, аз се отчудих. Това беше от Святия Дух и се стъписах, защото умът ми веднага каза, опа, сгази лука, тук сега ще има проблем. Обаче точно обратното. Те се смириха и се намеха, демоните, защото духът проговори през устата ми. Аз въобще не съм го и планирал, не съм го и мислил да го кажа. Ти знаеш, аз казах Слово Божие, бърка зеницата на окото. И започнах да се безпокоя. Като ми говориш и ме заплаша, викам, страх ме за твоя дом и за твоята фамилия. Като чувам какво говоря, ме е страх за тебе. Не ме е страх за мене. За мене е да ме убиеш, отивам при моя баща.
Много християни дъвкат още, нали, защото са плътски. Дали съм спасен, дали не съм спасен, ще се спаса ли, няма ли се спаса. Ако направя грех, ще се спаса ли. Господ казва, че когато бехме мъртви в греховете си, се спасихме. А дявол идва и ти казва, а ти направи грех. Бог няма да те вземе. Бог няма да те приеме. Бог ще приеме, ако ти имаш интимни взаимоотношения с Него. И ако греховете си като червена вълна, като морово, ще станат като бяла вълна. А ако греховете си червени и като, какво беше, като кръв, ще станат бели като сняг. Това казва Господ. Е, ако ти искаш да грешиш и пет пари не даваш и нямаш никакво общение с Бога и не те интересува, естествено, че ще погинеш. Но този човек може ли път да се нарича християнин? И какво общо има той с християнството? Какво общо има унаниста, крадеца и лъжеца с християнството? Може да сгрешиме, може да откраднеме, може да излъжеме, но се покайваме и бягаме, както овцата, ако я фърлиш в локвата и изцапаш, тя бяга, що ме пуснеш. Докато свинята точно там отива и лежи по цял ден на слънцето в локвата. Това е разликата между овцата и свинята. И овцата може да падне и да се окаля. И овцата може да се намокри и да води в кално време или да легне в кошарите и да бъде кална. Обаче тя бяга от това нещо. Тя не го иска. Докато свинята го иска. Това е разликата между спасение и неспасение човек. Никой от нас не е закон, че няма да сгреши до края на живота си. И вие знаете, много пъти сте сгрешили. Но искате ли го? Вие сте изкушавани, вие сте лъгани, вие сте използвани, вие дявол използва вашето, какво да кажа, небрежност или приспаност и ви е класно към един и друг грях. Но когато видиш и знаеш, че е грях, ти отиваш и кажеш, татко, прости, милост. Когато имаш проблем, нали знаете, че Бог седи на трона, Исус седи отдясно на Отца и Отец седи на трона. И ти идваш при Него. И споделяш мъките си, проблемите си. И имаме право да споделяме тези неща. Но не това е истината. Ти идваш при Него, защото идваш с упование в Него. И знаете ли какво казва Бог? Какво ще правим сега? Бог те пита. Добре, болен си. Какво ще правим сега? И ти трябва да му кажеш. Какво да му кажеш? Да му цитираш Словото. Да му цитираш Словото, защото Бог няма да направи нищо, ако ти не вярваш, понеже без вяра не е възможно да му угоди човек. Какво ще правим сега, синко? Отче, благодаря ти, че съм изцелен в раните на Исус. Отче, благодаря ти, че нито едно оръжие, с което срещу мен няма да успее. Отче, благодаря ти, че ти ще ми изведеш от ямите, в които лежа. Отче, благодаря ти, че ти си ме поставил на високо и си ме поставил да бъда светля. Отче, благодаря ти, че в Исусовите рани вече съм здрав. И Бог казва, да бъде синко, да бъде дъще. И идваш, демони, от тук, от там, какво ще правим сега? Господи, благодаря ти, че си ми дал власт на цялата сила на врага, да съпвам на змии и скорпи и нищо да не ме повреди. Благодаря ти, Отче, че каквото изповявам с вяра, да вярвам, че съм го получил. И Бог казва, амин да бъде на Неговото слово. Е така се изцеляваме, е така се освобождаваме. Не, че няма да ни е такова дявол с болести. Приготвим, но аз ви казвам, всека сутрин, като станем, ние ги разрушаваме. И тези, които сме мързеливи понякога и ни мързи да станем сутрин в 5 часа и си лягаме в 2 часа, като мене по някой път права, има проблем. Какво трябва да направим? Да почнем да се молиме за сила и да вземе решение. Часовници ли ще навиваме? Какво ще правиме? Душа ли ще заставаме под студения душ да се разсъниме? На време ли ще си лягаме? Това вече е в наши възможности. Ама ако го искаш, ще го направиш. И когато знам, че това е
пътя към спасението, към просперитета, към духовното ми израстване и пътя към доказателството ми за любовта ми към Бога, ще го направя. А ако обичам моята плът и моите занимания, и моите неща, и нямам време за Бога, колкото и да си проповявам за този Бог, колкото и да правя впечатление на хората, съм кимвал, що дрънчи и меч, що звънка. Амин! Говоря на себе си сега. А вие си говорете на вас си. Ще кажем ли, алелуя! Ще вземем решение. Като църква. Сутрин. Рано. Да ставаме. В седмицата, ако един ден ти се случи да не можеш, поне 6 дена да можеш. Айде 2 дена да ти се случи да не можеш. 5 дена трябва да можеш. А ако 5 дена не можеш, поне един ден да можеш. Бог смаза на тръст няма да пречупи и замъждял фитил няма да угаси. Но ако и 7 дена не можеш, ти си аут. Ти вървиш надолу. Независимо какво си мислиш и независимо какво ти казват, независимо какви четки ти слагат, че си черешката на торта, ти вървиш надолу, повярвай Словото на Бога. Повярвай. Алелуя. Алелуя. Бог, който седи на трона, той не прави така. Не чувам какво ми казваш. Или как можа това да го направиш? Как можа да го направиш? В името на Исус. Как можа да го направиш? Как можа? Не може да си ти от телевизията, зими се убеди. Алелуя! Бог не е оплашен, следователно и аз не съм оплашен. Бог не е притеснен, оле-ле, какво ще правим сега с своя проблем? Той има решение. Бог не е смутен от това, което съм извършил. Бог не е изненадан. Бог е Бог, който има отговор на всеки проблем. И когато аз идва при него, той казва, да видим какво вярваш, това ще ти бъде. Амин. А ние идваме, Боже, помогни ми, какво да ти помогна? Ще ти помогна това, което вярваш. Амин. Само това мога да направя за тебе. Амин. Което означава, че постоянно аз трябва да прекарвам време със Словото на Бога, за да не ме лъжат пастири, проповедници, да не ми взимат парите, да не ме заблуждават, да не ми говорят религии, да се задръснам всекакъв вид буклуси. Никой не може да ти представи Исус по-добре, отколкото самия Той. Никой! Затова, сега, от този ден, нека всички вземем решение да акцентираме върху взаимоотношенията си с Бога. Лични си взаимоотношения. Не трябва да използваме Бог като наш слуга, а трябва да го възлюбиме с целия си ум и с цялото сърце. Кога ще го възлюбим така? Когато разбереме колко много Той ни възлюби. Аз бях мъртъв и оживях. Бях болен и Той ме изцели. Бях слаб и Той ми даде сила. Бях глупав и Той ми даде мъдрост. Колко много ми даде. Бях изгубен и Той даде сина си. И сега съм намерен да бъде слава на Бога. Да бъде слава на Неговото име. Алелуя. Алелуя. Така че ние сме храната на този свят, светлината на този свят, солта на този свят. Ние трябва да бъдем подвижната болница, където се движиме. Молете се на хората по спирките, по магазините, по супермаркетите. Молете се. Аз ви казах миналия път, един брат,
се молил 3 месеца и нищо не се е случило. Но той е продължил да се моли за болни и казва, защо не се случва, не знам. Както и аз се моля, аз не знам, имало хора, за които съм се молил, не се е променил нищо. Аз продължавам да се моля и да казвам на Бога, Господи, дай ми благодат. Господи, дай ни. Благодатта и истината дойде с Исус Христос. Благодатта и истината, след като е дошла с Исус Христос, тя не е дошла с църкви, тя не е дошла с проповедници, тя не е дошла с апостоли, тя дойде с Исус Христос. Мен ми трябва благодат и истина. На нас ни трябва благодат и истина. Да бъде слава на Бога. Алелуя. Небето няма друг отговор за земята, освен Исус. И по какво ще разбереме религията, мюсюлманската религия и християнската? Аллах мрази Израел. Бог обича Израел. Следователно, тази приспивна песен, дето пеят и ще мисля, че е един и същи Бог, един и същи път, е лъжа от дявола. Бог обича Израел, Аллах мрази Израел. Следователно, Аллах е демон. Дома е Господ да го каже по телевизията. Сега в 3 часа ще имам среща с там, ще правим записи. И ми казаха, че на 4 ще го излъчват. Нека да се помолим. На Господа да ми даде да говоря без да се срамувам, нито да се преструвам на някакъв мадрец, а да кажа истина. Това, което ви казвам на вас, да го кажа по телевизията. Алелуя! Апостол Павел казваше, когато Фест му каза, бе, ти какво искаш без това да ме направиш като тебе ли? И казва, да, бих искал, освен тия окови, които са ми на ръцете. Искам да бъдеш като мен. Аз искам целият свят да бъде като Исус. Не като мен, като Исус. Затова ще говоря за Исус. И Господи, аз предадох това на себе си и на Твоите деца. Моля Те в името на Исус Христос да изпълниш, Боже, душите им с Твоята благодат и истина и да затопти сърцето им в истинска синовна обич и любов. Господи, Ти си казал, че ако не се обичаме или не обичаме хората, ние не приличаме на Тебе. Ти единствен каза, че даваш слънцето и дъжда на злите и на добрите. Помогни ни да променим умът си, да не действаме според обстоятелствата и да не гледаме грешките на хората, а да ги обичаме. Моля Те, Святи Отче, направи възможно, халелуя, това да стане реалност в живота ни. Направи възможност, Господи, да бъдем силни в Тебе и в силата на Твоята мощ. Направи възможно, Господи, да ходим в Твоята правота и в Твоята истина. Направи възможно, Господи, да бъдем силни, както е силен Исус. Моля Те да ни помогнеш във взимането на решение да бъдем такива, каквито Твой син беше, защото Той иска само това в нас и ние да му разрешим. И ние да се съгласим. И ние да го последваме, а не да го караме Той да следва нас. Прости ни нашето невежество до този момент, нашето незнание и помогни ни да имаме истински, чисти, синовни взаимоотношения с Тебе. Благодаря Ти, Отче, че Ти ни просвещаваш сега, че силата на Твоя дух Ти ни уверяваш, че си жив.
Алелуя, хале места ла каплос тере ла кая. И че ние значиме нещо за Тебе. Хелеланга стополо барекен да ресебере кей. И че Твоята любов безусловна, алелуя, ни подари всичко. Алелуя, коромаса кредер кей джесей. И че ни направи нови създания в Христа Исуса. Нека Твоята благодат да говори в сърцата на моите брати и сестри и да ни изпълни с ново свежо масло, пресно масло, и светилниците ни да не угаснат, защото, Господи, някои не си наливат масло в светилниците, като нямат общение с Тебе и след това усещат, че маслото им свършва. Нека да не бъдем неразумни в тези последни дни, но да поставиме центъра на живота ни, нашето спасение и спасението на наши домове. И нищо по-голямо от това да няма в живота ни. А всичко останало ти ще ни го прибавиш, Боже, от каквото се нуждаем, ще ни го дадеш. Амин. Исус не носеше пари. Когато имаше нужда от пари, Той ги намираше в устата на рибата. Исус не ходеше с продукти със себе си, за да храни 5000 души. Когато имаше нужда да ги нахрани, Той извика към Отец и Бог умножи хляба и рибите. Исус нямаше нужда да се зарежда с някаква супер енергия, да спира бурята или да издига някакви харп системи, да преместят вълните. Той стана и каза: спри, утихни, и бурята утихна. Това е, което ние трябва да разрешим да се случва с нас в името на Исус. Бог да ви благослови. Извинявайте, че не дадох, но имам малко време. Винаги казвам, подгответе някаква проповед или нещо, което да кажете, или свидетелство. Не съм само аз в тази църква, който може да говори. Всички вие можете да говорите, защото всички вие сте синове и дъщери. Всички вие имате свидетелство и неща, които може да кажете. Бъдете верни.